Икономистът Стоян Панчев е студиото. Здравейте. Здравейте. Опишете с едно кратко изречение бюджета, който ни предложи днес Асен Василев. Ами той е на практика същия, който беше предложен от служебния кабинет, с 7 милиарда махнати, 3,5 милиарда увеличени приходи, 3,5 милиарда, 3,7 милиона намалени разходи. Въобще не става въпрос за такова нещо. И големия въпрос е дали господин Василев и неговия екип ще се прави, дали ще се повишат данъчните приходи с 1 млрд. 100 млн. 200 млн. А 1 млрд. 100 млн. 1 млрд. 200 млн. лева. Той на базата на какво го очаква според вас? Той го очаква на базата на това, че първо се приема редица мерки, които да подобрят събираемостта на данъците, някои от които изглеждат доста така крути. Например? От гледна страна. Бисъм и, например, това, че ще трябва бизнесите да декларират своите касови наличности всеки месец, което изглежда като доста така вмешателска мярка в счетоводството на всички компании в България. Другия въпрос е дали има редица такива подобни. Например, има някаква нова възможност, която питат да въведат, да има възможност да откажем на ресторант да платим, ако не са ни дали касова бележка. Подобен тип такива малки мерки, с които се опитват да увеличат събираемостта всъщност за следващите 6 месеца. Това са мерките. А възможно ли е, ако не се слага чадър, ако не станат някои фирми, ако не се затварят очите? Това валидно ли, ако приемем, че има по-сериозно намерение за събиране на данъци? Ами, напълно е възможно. Тук проблема, който може да възникне, ако тази настъпваща рецесия, да кажем, в Германия, дойде и в България. Видяхме първо. Какво ще се случи? Това у нас как би изглеждало? У нас би изглеждало с намаляване на ръста на икономиката, по-малка икономическа активност, следователно по-малко активност, върху която се налагат данъци и съответно. Просто дори да имат желание, не могат да съберат достатъчно. Имат желание, просто икономиката ще започне да се забавя и съответно количеството данъци, които ще бъдат събрани, е по-малко. А виждате ли някакви реформи заложени в този бюджет, или то е просто спасителен пояс за тази година? Не мисля, че вътре има някакви реформи. Има едно хубаво нещо в бюджета, което видях, и това е политика, която господин Василев развива от предишния път, когато беше финансов министър. Има увеличение на квотата за ваучери за храна от 1 млрд. до 1 млрд. 400 млн., което беше нещо нужно, което ще да стане като проблем в края на годината, ако не беше направено. Това е, може би, единственото нещо, което мога да идентифицирам като реформа, която е полезна. Основната цел на бюджета, и то беше казано и от политическите фигури, които са част от управляващата коалиция, е 3% дефицит. Да бъде отговорено на един от критериите за влизане в еврозоната. А според вас, наистина ли сме близо до еврозоната, ако отговорим на този критерий, макар че някои ваши колеги и депутати, икономисти твърдят, че това може да се получи с някаква стъкмистика, но това ще бъде ли достатъчно, за да влезем в еврозона? Ами няма да бъде достатъчно, защото предишния път, когато ни беше отказано, т.е. тази година, ние вече изпълнявахме този критерий. Т.е. бюджетния критерий за дефицита беше изпълнен, дори когато предишния път ни беше отказано. А какво поискаха от нас? Поискаха да изпълним като начало критерия за инфлация, който продължава да не е изпълнен. И сега е доста паднала. Ами не, всъщност не. В последните 6 месеца непрекъснато се увеличаваше. Защото въпреки че пада инфлацията и в България, тя пада още по-бързо в определени държави в еврозона. Което значи, ние трябва да се сравняваме не с общата еврозона или с инфлацията в България от миналата година, а с тази, в която е най-ниска в трите държави в еврозоната. Тоест, всъщност, миналата година, ноември месец, сме били доста по-близо до изпълнение на инфлационния критерий, отколкото сега май месец, където са последните. А защо се случва това? Защо? А дали защото еврозоната все пак е доброто убежище на обществата и там инфлацията по-бързо намалява, или защото нещо тук не е наред? Ами първо, там ние гледаме трите най-бързо намаляващи инфлации в еврозоната. В еврозоната има и по-бавно намаляваща от българската инфлация. Тоест, тя има най-различни държави, които се справят по различен начин с инфлацията. А втория проблем, който вече е български, е това, че тази парична политика на Европейската централна банка, която води до намаляване на инфлацията, това повишаване на лихвите, което тече от миналия юли, все още не е достигнало до българската икономика. Имаше специално проучване на БНБ по този въпрос. Защо всъщност в момента лихвите в България са най-ниските в цяла Европа? Защо? Ами, много са причините. И кажете първата, най-интересната. Най-основната, че има много ликвидност в банковата система. Има твърде много пари в банковата система, което води до ситуация, в която банките не им трябват депозити. Съответно, цената на депозитите, лихвите, не са твърде високи, защото лихвите по депозити са ниски и лихвите по кредити са ниски.
когато лихвите са ниски, е по-лесно инфлацията да стои висока. Аха, това, те са свързани, те казвате. Са свързани, всъщност. И нещо любопитно каза днес Василев, това е експериментално въвеждане на еврото като паралелна на левовете валута. Да. Това ще проработи ли и каква е целта според вас? Какво ще промени? Целта, която господин Василев заяви, е, че той се... Да свикваме, ама това ли е сам? Да покаже, че всъщност еврото не е нещо много страшно. Проблемите са два. Първо, че този въпрос вече обсъждан в България 2009 година. И още тогава се знаеше, че това не е нещо, което харесва Европейската централна банка. Дори има така... А тя не насърчава подобен експеримент? Тя не само, че насърчава, тя казва да не го правим. Това, защото има един прецедент с Черна гора, който предизвиква след това и реакция на самата ЕЦБ. И още от тогава има документи, има анализи на ЕЦБ, която казва, че това не е нещо, към което, която идея е страна, която се стреми да стане членка на еврозоната, трябва да прави. А защо тогава го прави Василев и го предлага? Според мен... Макар, че извинете, че ви прекъсвам, той сега търсите имот, ще видите, цената е в евро. Да. Сега тя официално не можем, вероятно, да сключим. Не съм купувала скоро нищо, но официално не можем. Тогава какъв е проблема? Имоти, гледам, се обявяват в евро и други големи покупки. Голяма част от сделките могат да се случват в евро. Ако идеята на господин Василев е да разширим диапазона на сделки, които могат да се случват в евро, аз смятам, аз като един скептик за влизане в еврозоната, би казал, това може да се мисли като идея. Няма нищо лошо да можеш да ползваш две валути едновременно. Но не смятам, че това е и целта в крайна сметка. Мен ми се струва, ако кажем, че не е защото той желая да покаже колко е хубаво еврото на българите, по-скоро ми се струва, че другата причина може да е някакво осъзнаване, че влизането в еврозоната на този етап не е възможно и това да е компромис, който да бъде казано, ами да, не можем да влезем в еврозоната, но поне дадохме възможност за едностранна евроизация. А защо да не можем, ако направи бюджета с 3% и дори по-нисък дефицит? Ако те, да речем, кажат, че все пак инфлацията може би да бъде отвъд критериите, както се случи с Хърватия, защо да не можем да влезем? В момента тупката между тази инфлация, която трябва да постигнем и тази, която имаме, е над 5% пункта. Това е много. Не може да си затвори толкова лесно очите Европейската централна банка. И второто нещо, смятам, всички сме чули записа, предполагам какво беше казано по този въпрос в него. Нали, аз съм говорил, господин Петков каза, че е говорил с Урсула фон дер Лайен, дали е възможно нещо да измислим, нали, с намигване. Самия факт, че това вече е публично, ще застави, дори да имало такава възможност хипотетично, ще застави, според мен, европейските власти точно в този конкретен случай да не си затворят очите, защото ще се отрази пагубно, според мен, на репутацията и на еврозоната, и на България. И на финала, хората, които разчитат на социални помощи, плащания, подкрепа, да, трябва ли да бъдат спокойни? Има ли нещо, което да ги тревожи, да са отрязани разходи или нещо? Що се отнася до бюджета, няма такъв момент в него. Единственото, което не е увеличено, е минималната работна заплата. Това може би синдикатите няма са доволни за това нещо. Другия проблем, той вече е извън бюджета. Инфлацията, макар и намалява, продължава да е висока. Тя е проблем за всички работещи хора, които крайна сметка. Но бюджета не реже социални разходи. В бюджета няма отрязани социални разходи. Това е важно за хората, които разчитат на това и е добре да го казваме. Да. За то не е заради бюджета, а е заради хората този разговор. Да. Индексацията на пенсиите, който беше под въпрос някакъв смисъл, което трябва да се случи от други е факт. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице от мен. Спокойна вечер и до утре. Останете с Тани Богата.